Здравейте, приятели! В днешната рубрика 5 минути езотерика съвсем накратко в телеграфен стил ще развивам една тема — религия и езотерика. Това ще дадем основните насоки, основните допирни точки на религията с езотериката. Нека започнем с трите големи единобожни религии — юдаизмът, християнството и ислямът. Всяка от тях има своя външна част, това е писаното предание, и вътрешна част, устното предание, като външната част е екзотерична, а вътрешната част е езотерична. Съответно, езотеричната или вътрешната част на юдеизма, това е кабала. Вътрешната част, езотеричната част на християнството, това е исихазма. Вътрешната и езотеричната част на исляма, това е суфизм. Същото се отнася и за другите големи световни религии, примерно за будизма. Будизмът има също вътрешна част, направление, така наречения езотеричен будизъм. Тоест, ако ние искаме да разшириме своите познания в областта на религиите, независимо дали самите изповядваме някои от тези религии или не, най-важното е да разберем това, че когато изучаваме дадена религия, най-добре е винаги да вървим и по двете линии. Да се интересуваме както от чисто външната форма на религията, така и от нейната вътрешна страна, езотерична страна. Това е съвсем накратко, което искам да споделя с вас. Даже не в рамките на 5 минути, а на 3 минути. Така че работете сериозно върху себе си. Превърнете се в най-добрата възможна версия на самите себе си. Следвайте правилния път и бъдете здрави!